Господин Пенчев, към вас въпросът: какви решения бихте предложили, как бихте реформирали на здравната система, ако бъдете избран за народен представител? Първо искам да кажа, че конкретната здравна система, тя е напълно съсипана. В момента виждаме и един здравен фашизъм в една голяма част, не само в България, разбира се, в целия свят го виждаме това нещо. Първото нещо, което ще направим, е премахваме абсолютно всички безмислени мерки. Премахваме задължението хората да носят маски, да си правят PCR тестове, да си правят антигенни тестове, да се вакцинират с отрови с неизяснено съдържание. Вече имаме достатъчно доказателства, че има и увреда, и смъртни случаи от тия неща. Премахваме медицинският фашизъм, който за съжаление беше започнат от 2020 година, 13 марта, в момента се вихри в пълния си апогей. Премахваме така наречените зелени сертификати. Надявам се, между другото, да могат много скоро време да бъдат оборени, защото по този начин се извършва престъпление срещу основни конституционни права, а освен всичко останало и престъпления по наказателния кодекс. Член 143 от наказателният кодекс гласи: принудата е престъпление. За принуда под каквато и да е форма се предвижда от 6 до 10 години затвор. Престъпление този зелен сертификат, който го наложи така наречения здравен министър, по-скоро аз бих могъл да го нарека министър на здравеотказването, здравепогазването и здравеунищожението. Мога да кажа, че така нареченият зелен сертификат в доста отношения ние го виждаме и в исторически план. 1938 година нацистска Германия издава Грин паса, с който задължава хората, които не са съответно, които са, трябва да са членове на Национал-социалистическата партия, за да могат да работят, да имат право да посещават обществени заведения. Така нареченият зелен сертификат в момента е точно това. Престъпление и срещу трудовите права по член 172 от наказателния кодекс. Там се предвижда наказание от до 3 години затвор за работодателят, който извършва подобни действия, както и глоба до 5000 лева. Това го виждаме в момента. Между другото, аз съм жертва на едно такова престъпление. Работя като сценичен работник в Младежкия театър и понеже отказвам да ми се бърка в каквито и да отверстия, да ми се краде ДНК, да ми се нарушават моите човешки права, да бъда вакциниран или по-точно инжектиран с графенов оксид и всякакви такива гадости, които водят естествено и до някакви нервни срифове, водят съответно до инфекция на абсолютно всички органи в човешкото тяло, цитокинова смърт, т.е. цитокинова буря, която означава клетъчна смърт, смърт на клетъчно ниво. Нямам намерение да ставам медицински експеримент. Заявил съм го това нещо, няма да нося маска, няма да си правя PCR тестове и всеки такива глупости, които се измислиха от некомпетентни люди, които неясно как имат властта и които реално погледнато са нелегитимно в момента на тази власт, тъй като изобщо не са положили клетва по Конституцията на Република България. Член 109. Всяко едно, дори служебно правителство, трябва да положи клетва пред Народното събрание, преди да бъде разпуснато то и след това се разпуска. Това не е направено. Виждаме, между другото, нарушения на основни членове от Конституцията. В момента държавата тръгват да я управляват с заповеди, което е безумие. В член 4 от Конституцията се казва: Конституцията е върховен закон и другите закони не могат да й противоречат. Член 5. Държавата се управлява по Конституцията и законите на страната. Конституцията има непосредствено действие. Другото, член 29 алинея 2 от Конституцията на Република България. Никой не може да бъде подлаган на медицински опити, научни експерименти или други експерименти без негово писмено доброволно съгласие. 5 минути. Първото нещо казах, което ще направиме, и най-вече премахваме абсолютно всички мерки, поради проста причина, че това е една измишльотина, която непрекъснато се подхрава от медии и от политици и те извършват престъпления, всяване на страх, всяване на смут по наказателния кодекс 108а член, който се предвижда доживот без право на замяна във връзка с 37 член от наказателния кодекс. Подвеждаме под съдебна отговорност абсолютно всички медицински фашисти, които започнаха това безумие, вкарваме ги в затвора, освобождаваме България и оттам нататъка влезем или вече вътре в парламента, което за мен не е от особено значение, защото основно
да разясниме конкретните неща и конкретните действия, които се извършват в момента срещу хората, именно опит за отнемане на тяхната свобода, опит за отнемане на тяхните човешки права под формата на някакъв измислен вирус турбалан. 4 минути. Да. Господин Светослав Пенчев, имате 4 минути. Към вас този въпрос. Ако управляваме по-добре вакцинационният процес, ще намалим ли натиска върху здравната система? Според мен изобщо не трябва да има абсолютно никаква вакцинация, или поне този, който иска да се вакцинира, но не трябва по никакъв начин да бъде принудително. Пак ще спомена, че това са престъпления по наказателния кодекс, принуда. На всичкото отгоре мога да кажа директно, че това е престъпление срещу човечеството, геноцид, за който се предвижда доживот без право на замяна затвор. Аз считам, и не само аз считам, а вече имаме и достатъчно доказателства, че реално погледнато не става дума за някакви вирусни инфекции, става дума по-скоро за химическо отравяне. Това химическо отравяне се случва вече някъде около 20 на години. Така нареченият свински грип, птичи грип пак бяха от химическо отравяне. От едни такива специално оборудвани самолети, които изсипат бойни отровни вещества на стоп и над София, и над цяла България, и над цял свят. Има вече достатъчно доказателства. Там има зарин, барий, стронци, алуминий. На всичкото отгоре има и бактерия, антракс, има и графенов оксид и какво ли не. Всичко това нещо естествено причинява отравяне на организма. Начинът, по който може съответно да се справим с така наречената криза, начинът е просто да има детоксикация на тялото, а не да се лекуват хората с някакви антибиотици, с които се ускоряват тяхното отравяне на клетките и се предизвиква, както казах, и цитокинова буря. Начинът, по който спираме COVID-кризата, е просто спираме да говорим за такива глупости, спираме да се подчиняваме на Световната здравна организация, която има единствено за цел да унищожи българският народ. Ясно е, че това не е здравна организация, това е фашистска организация. Спираме този медицински фашизъм, премахваме абсолютно всички мерки и възвръщаме нормалността в държавата. Към господин Светослав Пенчев и към вас този въпрос. Какви начини бихте предложили за постигане на модернизация на лечебните заведения в България? По отношение на модернизацията, мога да кажа наистина необходимо е ремонт в доста болнични заведения, но истината е, че много болнични заведения, които работеха и функционираха перфектно, те бяха закрити. Те бяха доведени до фалит. За каква дума модернизация може да говорим при положение, че конкретните болнични заведения в момента работят едно на автопилот. Другото, което е непрекъснато се финансират, както казахме, и частни болници. Към държавните болници и към общинските почти не се отпускат никакви адекватни пари. Едно от нещата, което трябва да се направи, за да може здравеопазването да функционира нормално, първото, както казах, то не трябва да бъде принудително по никакъв начин. Съответно, здравеопазването трябва да е безплатно, както е по Конституцията, член 50. Здравеопазването и всяко смисъл болнично лечение е за сметка на държавата. В момента това не го виждаме. И естествено трябва да се отделят пари от бюджета. Няма как да реформираш дадена болница без финансови средства. Оборудване, да. Необходимо е наистина да има модернизация по отношение на техниката, но трябва да работят освен специалисти, които много добре разбират по какъв начин и как да лекуват хората, те трябва да са хора с сърце, трябва да са хора с отговорност, да не участват в действия, които са свързани с това да се извършват медицински експерименти над хора, да се убиват хора в болниците, само и само, за да има възможност, примерно, да се спечелят повече пари от фармацевтичните компании. Към господин Светослав Петров имате 30, Пенчев, извинявайте, имате 38 секунди. И към вас този въпрос с специализираната детска болница. Има ли възможност да бъде изградена тя и как може да се случи това? Разбира се, и да споделите на нашите слушатели номера на бюлетината на вашата партия. Според мен основно трябва да се наблегне не толкова върху изграждането на специализирана детска болница, до оборудване на конкретните детски отделения, които са към конкретните болници. Няма особен смисъл да се изгражда подобно нещо, тъй като нито има ресурс, парите пак ще бъдат откраднати през
обществени поръчки. Нямам вяра в момента нито на политическият елит, нито съответно на тези, които ще тръгнат да изграждат подобно нещо. Това е единствено само изчерпване на финансови ресурси. А бюлетината на Българско национално обединение 22 номер. Ако искате, гласувайте.